Чекай! Идвам. Животно! Това е обир. Заповядайте, събудите се, близо спокойно, заповядай. Ай, че си на топлото. Събуй се, заповядай. Абе, животно! Това не разбираш ли, че е обир? Добре, как че обир. И за какво си тук не можа да разбера? Злато, чини, вилици и пари най-важно. Добре, сега ще кажа на съквартиранта. Идваш ли? Да, идвам. Идва. Може много по-бързо, при чингетата са дошли. Няма страшно. Люди. Ай, ще иска да награбва се, брат. Дела го знам някакъв маскиран, тук ми сочи пистолет от глъбте. Ето как ми сочи оръжието, Кажи бе! Ти съм циганин, не знаеш, че се правя чакам цял живот. Лошо вираш, че? Кажи му. Давай, че пари сега тръгвам. А ти пари, седни да стани за спокойно, се носи гласа, брат. Сядай спокойно. Заредене, да знаете. Добре, кафе искаш ли? Искаш? Да, искам, дай. Сега идвам, чакай. Ооо! Какво падаш? Стана на воде, че искаш кафе? Аз отивам банята, пий ти кафе. Чакай. Ама чакай, ти кафе Захар ли? искаш ли? Няма, ти кафе ли? Кафе, бе, брат? Аз сега разбирам защо сте така. Турски внос, бе, турски. И за кой толкова се разправим? Така парти ли е имал? Аз разбирам защо сте сега така Аз не пияни. знам къде съм. И на ти кафе му викаш? Да, бе, бразилски. Добре. Ще Ще го изпия, сега. бъде, че мириш тук на джиби, бе. Гледам тук компютър, има ти. Да, Хубав ли, вари ли? краден. Може ли? Вари, ма не съм го пробвал да видя ти да знаеш. Добре, ще го взема цяло. Ще минеш до година. До година минеш. Няма, ти пиям дурник такъв, не. До година ще минеш, лъдя. Аз да ви знам. Добре. Не знам. Ама това не е само, че е пияна и бута е масо. Чакай си. Прослуша малко то. Чакай малко. Чакай. Аз ти крада няколко неща, нали може? Може ли? Сега кода, и бати пърдянка. Бъртолеч, за сина ми. Охо, слънче. Ох, слънче. Опа, падна. Аз краде малко, за мен ли ще извиняваш? Ще убиеш терориста. Чакай, ние ще да време. Чакай, бяга от тук, бе. Не знам. Вчера беше същия. Милиония ден. Какво стана тук? Защо се разхвърля? Парите казвам. Защо се разхвърля ти? Не се разхвърля, бе, аз сега идвам. Добре, защо се разхвърля? Стой. Защо се разхвърля ти? Ще вземаш ли още неща и колко ще стана? Айде, ще взема и това. Какво ще вземаш? Взема! О, диамант! Да, бе, краден. Колко пари? Колко вчера? Добре. Взирам. Я да правилението. Не, как? Аз ти съм сигурен? Не знам, че съм прост, бе! Животно! Не, чакай! Чакай! Не! Чакай! Не! Стой малко, аз... Седеш на нас ли? Не! Дръж, бе! Покажи му любов! Да ти гео ми сте вие, бе! Не! Гръбна оръжието! Где е бута? Ела тук, аз съм ви... Тръгвай! Ще го фана! Чакай, ще го фана! Не! Дръж го! Пусти ме! Дай малко, обучите. Чакай, отвори! Най пистолета! Бъдти се ми от него, бе, човек! Бъдти се ми от него! Дай, върви! Ето! Скивай се. Това Дядо мраз, аз съм дядо мраз.
Mă, opiră, Zile, Luge. Vrei să știți că ăsta na Deadu Mraz. Deadu Mraz, asta e Deadu Mraz. Haide, vezi, porno! Искам пари, бе! Пари, лъжици, дилици! Имам кодума! Прилика сме си, нали? Прилика, дай го мерси! Дай! Се смея, брат! Брат, бахи, Валите с маска, не стана, бе. Не стана, Пара, Luge, пара. Не стана, Пара, бе. що да ти оправиш? Много са хилите, бе, брат. Аре, да го пистолета подла! Виж къде са секси! Стика за Фейсбук. Чакай! Кой къде беше? Аз съм тук. Добре, тук. О, чакай, Е. че ти моя! Абе, Офеле, паса, ти много хубава манделия идеш. Много красива. Айде, не знаеш нещо дел, бе! Аз ти, бе! Направим не стайче, бе. Брат, брат. Аз съм дядо брат. Ма това брат да има. Държат пари. Върху, върху. Тук е очевата,